Така, здравейте! Сега ще направим разопакуване на нашия събборд. Ето тук комшията може да ни помогне. Сега ще видим. Сега ще видим. Той е по-запознат. Каза да изберем тървичката. Шал да помага с помпането. Така, да се наместим като за първо отваряне. Слагаме го легнал. Я да им сега какво начака тук. Мале мила. Седалка. Помпа. Турби. Гребла. Така, ето го и самия падълборд. Добре, хубав. Така, сега да видим тук. Я да видим за какво става дума. Тук има някакви клапанчета. Така, пише тук първо това трябва да се напомпа, после другия клапан да се освободи. Гледаем сега. Ами да почваме. Вижда ли въздух? Я оттам вижда ли са как помпам? От другата страна. На среща. И така трябва да стигнем на една атмосфера. Приятно удоволствие. Хубав модел. Почвам да се изправя. Малко почивка. Последни припомпвания. Така, влязахме в зелената част, където се води нормална лап, да се види тук. Ето, зелената част. И минаваме на втората. Така. Слагаме защитната капачка. Сега минаваме на малко въздух да се взем. Така и средната част влезе в атмосферите си. Да. Така, падълборда ни е готов. Слагаме му защитната капачка. Не стана. Така, това не трябва. Махаме му
защитките. Сега това са наиваше на ръка. Сега ще видим как става работа. Този че падна. Я да видим. Най-вероятно така трябва да бъде. Я да видим. Има някаква уловка тук. Вземем едно гребло. Вземем само едното гребло. Другото няма да ни трябва. Я да видим тук как се сглобява. Някакъв филтр. Така, това идва тук. Само едно гребло? Не, две греба са. Тук има размери. Той ще го нагласим в последствие. Да, направено, лесно и удобно. Ядем. Да, штрак. Така. Тук съм мерило, видяхме, така. Нещо такова беше. Видите, за мен е добре. Така, готови сме. Това коланче ще го вземем с нас. За всеки случай. Тия работи няма да ги вземем в момента. Ги прибираме. Да приберем този нейлон. Вземем палаборда и отиваме на морето да го пробваме. Да пуснем палаборда на Какво? Започваме. Древенко, дръжта. Да, супер е. Спим на център. Стига. Ето, далечихме ли се от брега? Доста. Браво на нас. Водата е много спокойна, много е приятно за каране. Изключително приятно на сутринта. И е много чиста водата. Често, да. Хванахме пътя. Къде отиваме? Към Албена или към Кранево? Към края. Към Кранево. Добре, обръщаме. Разбира се, че няма да стигнем там. Посоката е важна. Не е важно. Да, много добре. Много добре се справя. Изключително съм впечатлен. Нямам сравнение, но... Много стабилно стои. Ние сме двама. Ти колко килограма си? 30-40. 30-40, 2-40.
и 80-120. Те го дават 150 кг. Покрива се нуждите от всякъде. Сега отиваме да вземем единичния да го караме точно както сме го предназначили от тази област. Сега вземем стойка пак. Разбрахме, че отклоним. Трябва да изясним малко. Много трябва да изясним движението. Прикапа дъжд и набързо прибрахме падала. Много сме доволни, добре се държа в водата. Заснехме каквото можахме, нали, съответно. Натоваряхме го на макс 150, може би 160 кг го натоваряхме. Много добре се задържа. Ако ви харесва видеото, абонирайте се за канала и сложите един лайк. До скоро!